Здравейте на всички, добър ден! Днешното видео е с цел да ви информирам, че в моята дейност стартират две нови програми и двете програми са свързани с тестването на Kangen вода. За първата програма, може би повечето от вас са чували, това е 21-дневният тест период. В този период вие можете да пиете Kangen вода. Имаме 4 локации в София, от които можете да си сипвате. За 3 седмици е гарантирано, че ще забележите промени в вашия организъм, които настъпват. Но ако искате да сте още по-сигурни, можете да си направите изследвания на кръв и урина преди тест периода и след него, за да видите как се променят самите показатели, макар и те да са в норма. Има някои показатели при повечето хора, които са в горни граници. Така, правейки вече второто изследване, след като сте пили Kangen вода, ще можете да видите как се променят именно тези показатели. Втората програма, която стартирам, е отново за тестване на водата. Тя се състои в 9 срещи, персонални с мене. Всяка среща продължава около 2 часа. Като целта на тези срещи е да изпробваме и да тестваме всички останали видове вода, които прави Kangen ионизаторът. Самия ионизатор прави общо 8 вида води. 4 от тях са питейни, другите 4 не са питейни. И след като тази вода не се пие, тези 4 вида вода не се пие, то е нормално тя да има друго приложение. И ми повярвайте, че ще бъдете изключително изненадани от това за какво можете да правите с Kangen ионизатора. То е домашна козметика, третиране на различни петна върху текстил, върху тъкани. Можете да перете с нея, можете да готвите невероятно полезни храни с Kangen водата. Ще имаме спа процедури и какво ли още не. Така че не се колебайте, ако имате интерес, направо ми пишете налично или тук в TikTok, или в Facebook страницата ми KangenSD, така се казва, на кирилица е изписано, в момента я виждате на вашите екрани, или като коментар под видеото или на лични съобщения ми пишете, за да кандидатствате по една от двете програми или пък и за двете, няма проблеми, каквото решите. След като кандидатствате, аз ще се свържа с вас, ще си направим едно видео събеседване, което ще продължи около 10 на 15 минути. Целта на това събеседване е да разбера какъв ви е бил досега начина на живот, какви са вашите специфични потребности и нужди, за да мога да съм още по-полезна след това в тези 9 срещи, които ще организираме за месец, до края на годината всъщност е това нещо. Така че в това събеседване ще се обсъдят тези неща и разбира се, искам да видя дали сте сериозен човек и дали наистина имате здравословен интерес. Така че не се колебайте. След като направим тази беседа, ще ви дам обратна връзка вече за график, който ще спазиме през ноември и декември. Благодаря ви много за отделеното време, за това, че изгледахте цялото видео и очаквам с нетърпение вашата обратна връзка.